Представям ви тези шиацу масажори, които предлагаме ние от EGS, които в момента са и на хитова цена. Старата им цена беше 75 лева, вече са ваши само за 50 лева с цели 25 лева намаление. Шиацу масажорът си идва с две приставки, може да се включва, да се захрани както от 220 волта мрежа, така и от запалката на автомобила, така че да се масажирате докато сте в колата. А сега ще го включим да ви покажа и как работи. Това са бутоните, от които се управлява, от тук се включва и в момента му е включена както функцията за масаж, така и функцията за затопляне. Тя може да се изключва. Нека ви покажа и отблизо как работи масажорът. Той е в изключително елегантен дизайн. Отвън е кожен, като тук е с сива кожа, а тук на ръкохватките е с оранжева, а вътре е изработен от дишащ плат. Като си го сложите по този начин, тук си поставяте ръцете и е изключително удобен, а освен на врата, по този начин можете да си правите масаж и по целият гръб, както и на всички други части по тялото. Можете да си го поставите върху ръцете, върху краката, където на вас ви е удобно. Супер намален е уредът в момента, така че ако желаете да се здобиете с такъв поръчка, можете да направите както на телефонния номер, така и директно в сайта ни.